Лъжат ни, че България е бедна, за да им е по-лесно да крадат. Истината е, че има как да сме добре. Доходите ни да са стабилни, икономиката да расте. Има как и лекари, и учители, всички да получават толкова, колкото наистина заслужават. Има как майките да работят, а бабите да им помагат не безвъзмездно. Има как пенсиите да се увеличават постоянно и изпреварващо инфлацията. Да живеем в нормална държава, богата, модерна, справедлива. Има как!